Мейбъл, в момента имам лекция, на която и ти би трябвало да си. Хей, Мейбъл! Ела с мен. Традиционните методи да разберем животните просто не работеха. Но ние успяхме, Мейбъл. Създадохме революционна технология, която ни дава безпрецедентен достъп до животинското царство. Наричаме я хопари. Слагаме това в това. Да, това в това. Мейбъл, внимавай! И бяха в една барлога. Не! Аз ви разбирам! Здрасти! Това е невероятно! Този март! Ей! Как се казваш, Бобър? Мейбъл? Ако ще оставаш, научи горските правила. Какво са горски правила? От днес си освобождавам графика. Да поздравим Мейбъл! Правило номер 1. Другарувай с всеки. Супер изглеждаш, Фран, Том, Лаклон, Тамара, Пруден, Спит, Питър, Пити. Да, претъпкано е, но пък сме живи. Правило номер 2. Когато си гладен, яш. Как така има малка корона? Това ли ще питаш? Събратя животни! Хората откраднаха земя от нас за последен път! Ето го! Трябва да се борим! Дисни и Пиксър представят. Тя май се превърна в бобърска Жана Дарк. Мейбъл, не използваме хопинг технологията да нарушаваме естествения. Тя откри бутона. Животинския съвет бе свикан. Пискливият бобър е прав. Коварството им приключва тук. Сега! Хайде да смачкаме хората! Чакай, смачкаме? Те мачкат нас и ние ще смачкаме един от тях. Май няма нужда да стигаме чак до мачкане. Беше напрегнато. Хопари! Everybody here get out of control. Насам! Животът ти е в опасност. Прави каквото ти казваме. Мейбъл. Бурен смях, т.е. Джери, карай, сега, ракета. 6 март в кината на 2D и 3D.